Здравейте! Аз съм Зейн БГ и ето един друг Зейн. И както виждате, скина ми е друг. И сега ще ви разкажа една история за скина ми. Ами първо играх си и Майнкрафта ми спря. Влязох в сървъра, гледам, скина ми е на Алекс. И веднага се го правих. Ама не ми се прави си същия и затова просто взех някакъв, какъвто ми падне. Той човек беше в една от игрите, който мина. И това ми е историята. Още не съм се го гледал. Ето го чат. И сега малко си поиграм. Ето и още един, който не знае, че е със скина на Алекс. Но продължава. Ще ви покажа как леко можете да изчитате. Та-да! Аз така обикновено да направя. Добре. И ще се видим после. Здравейте! В играта съм и там онзи, дето виждате с ръчете. Всеки ден го виждам в този сървър. Не знам как се случва. Ето още един. Сигурно са различни хора. Ето. Готови сме. За бой. И атака! Към чеща. И първия чещ. Оправим се бъга. С бронята. Чао сече. Имаме един, който може да пребим, естествено. Ако той не ни преби, към сърно ще се стресне от скина. Ама то сега съм с броня иначе. Въй! Страхливеч! И майка ти ще би по-добре от теб. Фъка ли ще? Ехо! Хайде, падай! Чещ! Това е съдбата ни! Това е съдбата ти! Добре. Хора, виждате, че той не иска да умре. А само може да чупи с толкова моя къла. Искам да му щупя картонката. И ми бя, защото сигурно е на половина сърче. Ако го ударя още 100 пъти, както сега, читар! Никой не е с толкова сърча. Бъг. И оръжие поне си взехме. И кой знае колко време ще издържим. Може дори да не издържим. Ще да се върнем в колибата. Има си 2 честа май. Поне и повече. Добре, няма сега да влизаме. Първо обираме естествено честа. После естествено търсим друг. Обираме. Там се лежне човек. Пак обираме. Тото станем най-силните. Сега да измърш и пишем. Така се случва нещата в този сървър. Само да кажа, ще да се подредим и сме готови. Добре, да поядем. Никакъв гейминг май не ми наби. Което си е хубаво. Хубаво е, че ми изписаха името за победа. Че ако може да ме намери. И ако е VIP или е убил VIP, по-лошо ми се пише. Вече станаха двама. И там стана яко меле. Дъно. Добре. Имаме малко време, а те очакват да чета. Първа стая.
Няма чест. Стичкайте палче за втора стая. Вах! Бък. О. Thank you. Чакай. О, да. Така се прави. С бък се правят нещата. Бъгва ти, нещо хубаво става и така. Зрители. Някой до мен. Въх. Чакаме го. Така се правят нещата. Чакаш някого. Стой, не очаква. Хайди. Хайди. Казваш часто. Ай, костана! Лаги! Какво да случи? Сега отново. Опс! На 3-та секунда. Айде бе, айде! Никъде да ми грабват моя чест. Той си мой, аз го купих. Моята собственост ми бъгва. Отлич сървъра моя собственост. Он си мисля, че можем да се бием. Смесник. О, тук има се 4 честа, помня. И знам къде. Това е якото. Те има някъде 4 честа, вие да знаете къде и те сте около това нещо. Вух! Къдня! Сега малко ще поджъмпваме, естествено. Отиваме на джъмпа. Да ви кажа... Шифрът е доста хубав. И мога да ви покажа един лак. Не лак, а сервер е пречакан. По един доста лош начин. Да се качим горе. И балон. Но има още едно място, където е пречакано, ама не знам как. И ако помните, когато показах сервера, не знаех как да сляза на плажа. Вече знам. Сега намерих този път пък. Преди малко да го дойда. Път! Добре води. Има ли някъде нещо хубаво? Същата е яко, ако там... Нали знаете джъмпа, дето сега ми давам. Че днес го минах от първия път. Те ще е яко, ако ти дава това. Last 3. Клипа си върви, а пък аз ще се занимаваш надписи, май. Кара. Рейчо вече. Виждам ви. И тук си бърборят някакви. И се говорят с зехен. И както виждате, сякаш магически е дошъл този път, а може и да не знам. Просто го намерих преди около 2 или 3 дни. И ето пътя към плажа. Трябва да продължите. Аз съм се опитвал направо, но е трудно. Или невъзможно даже да паднете там. Аз много не съм опитвал. И ще ви покажа накрая на клипа. Пречаканото. Труд. Ето, ако продължите, има странен надпис. Като продължите, пък на тук, какво виждате? Още такива, не е интересно. Хъвли. И тук да видите по-отблизо. И ще има такива цедъри. И там има накрая един край. И трябва да минеш този джъмп. После отиваш на
тоя, защото той е заключен. После така. Така. Сега като другата се чуя, така се слиза, яко. Ще. А, не, ти не знай. Здрасти. Ти не си интересно. И сега... Няма да е в край на клипа, пречакам тук. Не напълно. Чакайте, продължат на тук. Дали ще го... Яко! Ихи, сега се чудят. Как да изляза? А, да. Когато бъдете ви говори, как сървър е пречакан. Минавате не тук. Леко. Ето да ви мога да изляза. Защото вие виждате, тук нагоре, нали? И, дупчича, я да влезем. Каквото штукащото. Много интересно. Тук до края на света. Ама не може да се умре. Има все още една. Да, там. Виждате мен. Спрем глупавия чат. Да. Там имаше. Опс. Да се върнем в сървъра. И тук мисля да си кажем чао. Като видите този човек. Сега отиваме на този джъмп, който направи тя да умина от първия път, ако стъпки на горния етаж и не ми се скачаше вече, защото бях отвърли едната арена. Ама това беше днес, преди около час, а може и преди около минута. Сега ако се случи пак същото, лоп. Сега някой си мисли, този е читър. Напоследък, според мен има доста читъри, например онзи, ако искате превъртете, да, беше цял железен и то ама с по-слаб меч от моя и не умря. И не удреше от страшно дълго разстояние. Това направо, ако не е било чит, не знам. Хоп. Паркур мастер. Или джъмп мастер. И аз стига. Така. Мисля тук да си кажем бай-бай. Аз бях ZinBG с готиния скин, който и те не го разгледахме. И довиждане! Какво очаквате?